Скъпи колеги, поздравявам ви сърдечно за 10-годишният юбилеум, за успешното извървяния труден път от Българската психоаналитична стади груп до временно Българско психоаналитично общество. Аз съм горд с моя принос за развитието на психоанализата в България. Най-важният принос, който съм реализирал в моя дългогодишен професионален живот. Преди да напусна България през 1968 година, бяха мрачни времена за психоанализата в страната ни. Ще ви дам един малко весел пример. Рангел Вълчанов бе вече известен режисьор и когато станахме приятели през едно лято в Созопол, тогава бях млад, изглеждах за всички дори красив. Рангел искаше да ме снима като актьор в свой филм, нещо, което за мен бе невъзможно, тъй като преподавах в катедрата в психология в Софийския университет. Когато Рангел се обърна към мен за помощ във връзка с обикновени невротични оплаквания, аз го насочих към професор Емануил Шаранков, завеждащ катедрата в ИСУЛ и автор на книгата "Неврозите". След обикновената анамнеза, Шаранков пита Рангел за неговата работа в киното. Другарю професор, какво да ви кажа? Вие искате да се занимавате с психоанализа. Казват ви, не! Ще се занимавате с българска народна психологическа анализа. Той какво каза? Нищо, гледаше ме отплашено. Недълго след това срещнах случайно Шаранков на Орловия мост, недалеч от дома на Христо Димитров Тинко. Там се събирахме една група колеги, за да изучаваме психоаналитична литература. Оказа се, че Шаранков знаеше за това и неговата реакция бе: стига с тези онанизми. Забележително изказване на професор по психиатрия за една нормална фаза в психосексуалното развитие на детето. Впрочем, моя опит от психотерапия с параноидни пациенти показваше, че при тях се наблюдава подчертана потиснатост на онанистичната дейност в детството. Отново сърдечно ви поздравявам и пожелавам успешно бъдещо развитие на психоанализата в България.